Събуди се продължава с тема важна за джоба ни. Със сигурност няма да ви изненадам, като ви кажа, че животът у нас поскъпва. Въпросът е до кога ще се случва това, защото литър олио вече е почти двойно на литър бензин. Рекордни цени има и при млякото и сиренето. А в тази ситуация колегите ни ще ни покажат и от какво най-често се налага да пестим. Първо обаче към Мартин Георгиев и цената на млечните продукти. Марти, здравей! Здравей, намирам се в една бутикова ферма в близост до Велико Търново. Сега ще ви покажа как изглежда истинското сирене, истинското кисело мляко тук, но това си има и своята цена. Едно време, както баба и дядо са го правили. Прясно сирене, кашкавал, краве, овче, козе сирене. Красимир Кирилов е човека, който ги произвежда. Всичко върви нагоре. Докъде ще стигне тази цена на млякото? Има ли така един мораториум, не видим, който ще се спази и кога? Ами, да ви кажа, мораториум няма да има никакъв, защото с тези растящи цени на горива, на електроенергия, на газ и който на каквото работи, както вървят цените нагоре, много ясно, че и продуктите ще вървят нагоре, защото всеки работи по този начин. Да направим една сметка. Добре, един литър мляко, от колко фураж се получава и колко грижа трябва за един литър мляко? Лев 50, някой казва до 2 лева вече стига литъра. Ами, литъра мляко на мандрите е от 90 до 1,20 изкупна цена. Вече частника може да продава на колкото иска, но тази цена не може да задоволи тези хора, които работят, защото 1 килограм фураж е минимум 1,20. Една крава днеска трябва да изяде 8-10 кг концентриран фураж, за да даде млякото, което трябва да даде. Тоест литър отива вече към 3 лева, според мене, до тук, като смятам. Горе-долу, да. Добре. Всички знаем, 1 кг сирене струва 10 литра мляко, нали така? Трябва 10 литра мляко, за да се случи. Поне. Това вече отива на минимум цена 30 лева. Това реалистично ли е? Това за сега не е реалистично, защото хората нямат доходи и ние не можем да дигаме цените до безобразие. Все пак при мен цените са несъбутани от пролетта. Смятате ли да ги повишите и да ми кажете, хайде, този кашкавал колко струва? Това е продукта, който има най-много марша. Е най-скъп, той е на 28 лева. Сирената са ми овчето, козето на 22 и кравето на 18. Тоест, вие сте ги изпилили, така да ви разбирам. Точно така. Добре, и до кога така идва зима? Ами идва зима и сметките за тока стават все по-големи. Мислиме как да съкратим, какво да изключим, но не и да дигнем цените, защото наистина в хората няма пари. Това ли забелязвате във вашия магазин, като дойдат? Хапва им се истинско, но преди си купуваха една буца, да, едно кило. Сега? Сега е много по-зле. Оборотите, които съм правил, когато отворих още магазинчето и не го знаеха хората, сега са същите. Добре. Истинското струва доста скъпо. Това разбираме от производителите, от фермерите. До кога обаче ще държат на ниско цените, за да могат поне да имат някакви обороти, не е ясно. Зимата идва. Зимата идва, да, и всички ще трябва да правим сметки. А на какво се дължи рекордната цена на олиото? Кореспондентът ни Надежда Карапанчева потърси отговора на този въпрос директно от слънчогледопроизводителите. Вижте. Една трета по-малко слънчоглед ужинаха в Добруджа. Резултатите са доста различни в различните части на Добруджа. Т.е. жънаха са от 150 до 400 кг слънчоглед. Там, където има нападение, добивите са наполовина по-малко. Нападението е от ливадна пеперуда, а загубата само в това стопанство е 200 тона слънчоглед. Около 2000 декара бяха нападнати с 100 кг надолу. При очакван среден добив трябваше да бъде около 350 кг. Независимо от това, хранилищата са пълни, а част от посевите с царевица остават неприбрани. Те не са поженати не защото няма техника, не защото няма работна ръка, защото няма място къде да бъде прибрана. Защото пазара е изключително труден, затворен. Защото няма адекватна цена и тя не е достатъчна, за да ни покрие разходите, за да покрие рентата, която очакват от нас арендодателите и съответно да имаме
пари, с които да посрещнем следващата година. Ситуацията е доста тежка. Тя ще продължи да бъде тежка, няма да става по-лека. Не е ясно как ще се приключи годината, поне аз не я виждам. Цената няма нищо общо с това, което всички очаквахме. Няма и нищо общо с цената, на която стартира търговията на слънчоглед. Това, разбира се, се обуславя вноса на слънчоглед, който влезе в България. Той е в огромни количества. Предлаганата от търговците цена в момента е около 1000 лева на тон, но за да излязат сметките на производителите са нужни поне 1300. И производителите са готови да изчакат. А за нас като потребители е важно каква цена на олиото да очакваме. Би трябвало цената да е между 5 и 6 лева. На практика никога не зависи само от суровия продукт, т.е. слънчогледовото семе. Натискът ще бъде изключително голям в момента, в който приключи регулираната цена за енергоносителите. Олиото ще расте нагоре и всичко ще расте нагоре, според мен. Ако е около 5 лева, ще се покачи минимум до 6-6,50. За Събуди се, Надежда Карапанчева.